Alo, Мирос. Здравейте, момчето. Здравствуйте, башка. Ми кажете нещо за предаването на Слави Трифонов. Слави Трифонов му каза, ще чуете ли да Слави Трифонов? Да. Слави Трифонов каза, ще стане там Шенгер, Сприн. Да. То, пани, той е акурат на чело, чиме е? Ясно е, пани, не е мало. Нещо ще кажете ли за България? Чакай да вина гледаме, бе. Че почна да вали? Чакай, бе, шеф, чакай малко да продавам малко. Децата умират от глад, ли ще бе? Пани, забавя. От колко години си тук, момчето? 25. Пани, 25. Чекай. Ма проша, днешка чилеш? Ма днешка помина би чимешиш. Ето, Шенгова май казва така. Дедо. Еми, какво ще кажете за вълненец? Бъкле много стоял Боклук. За Спрухов, какво ще кажете за водата? А, Спрухова не става така. Какво става там? Не знам. Как не знаете? Не знам. Що там? Bunların neresi başları Дяки, покаж. О, Макс. A jeszcze może i 29, jak jest, to ładne, bo zobaczymy, nie, które będą lepsze. Nie, nie mam 20. Nie ma 20. To te oddaję dzisiaj. Dobra. Значи, Dzień dobry, male panie. Ale bakalım. значи не искате нищо да кажете на Слави Трифонов шоуто? Не мога да кажа на нищо него. Така ли? Аз регията не може да каза. Остана там и много приказва той. Кое приказва той? Приказва, България ще стане много зенгин. Еми, чухте ли за новата новина, че са барат къщите? Сабарека. Тъй ли? Сабарека. Остана Загора Сабарека. Дудуш казва. Какво казва? Дудуш. Кое казва Дудуш? Ека. Тъй ли? Ще стане де. Кое ще стане? Магера. Така ли? Значи нямате и смисъл да се приберете в България. Не мога да се прибирам, човек. Защо? Нямам пари, нямам къща. Събараха ме къщата. Еми тук какво правите? Ама тук продавам, тук имам къща. Тока имам. Пари имам, евро имам. Тъй ли? Взимам еврото, отивам на покера. Какво правите после? Тара търдишва ми, сядаме там. Взимаме една голяма пица, добри пани. Да? И става скъпо. Нямате ли намерение да се приберете във Василевски край? Не, нямаме. Защо нямате, господин? Не мога. Деца имате ли? Имам две деца. Как се казват? Патлажан. Нещо ще им поздравите ли на живо? Само това ли? Обичам. България обичам, Варна. Тъй ли? Обичам Варна. Така ли? Ben ne bileyim bana sorma bak. Biber yemeği yedete ли ви? Biber ne zaman? Bütün biberden oluyor biber. Значи, отивате там, така ли? Ama dur şimdi ocaklar siktirine gördükler var da bizi. Çaka malka ve moşenlik. Чакаме, господине, чакаме. Şaka. Ама от кой град сте от Варна? Od grad Varna. A z tych 29? Który? No tam... I? 29 albo 8, bo 30 duża. A nie wiem czy mamy 9 pan zobacz. Ale tego kolora mam Що пара? Чакай да го видим ония господин Сямал. Здравейте, господине. Значи, на живо сме. Нещо ще кажете ли за България?
България всички са федерация. Тъй ли? Да. Нямате ли намерение да се приберете в България? България ли? Да. Не. Ами какво правите тук? От колко години сте тук? 20. 22 години. Да. Какво да правя в България? Какво да правя там? Да тия да се моля за 1 лев? Чухте ли, че ще събарат къщите? Нека да ги събера всички. Еми какво ще прави този народ? Аз гледам тук. А? Ay koyacağım onu YouTube'ye. Kezban'ı olsa koyacağım. Gayda çok aldım ben. Koyacağım onu internete geleceğim. YouTube'ye koyacağım onu. България всички са с мамници. Мамници, а? Кой имаш на предвид? Кои са тези мамници? А? Как които всички? Ако не направят, казваш, отиваш там. Да. Турата ли? Иляне, ела тук е. Аре, майкъмче. Ела малко да включи на ефира. Здравейте. Здрасти. Нещо ще кажете ли на живо на ефира? Да, бе. Еми, какво ще кажете за България? Поздрав. Поздрав Да. за младожитениците, така ли? Аха. To jest standard, tak. Защото вечерта ще сте на живо ефира. А, Да, със сигурност. завален. Dzień dobry. Але, господине, нещо няма ли да казваш вече? Къде Бурубища дори? Тъй ли? На Джевица. После е кмета на Джевица. Добри пани. Здравейте, господине. Здравейте, пани. Нещо ще кажете ли за България? Какво да казваме за България? Гладна България. Гладна България. Откъде знаете, че е гладна България? Откъде си, откъде? От Бъдеща, пеш Бъдеща запраша. От колко години си тук? Ден добри, пани. Ти от колко години си тук, Шалди? Аз ли? Аз от 3 месеца съм тук. Дорах само да вас снимам. На интернет. Да. Да вас сложа в интернета. Да ви види цяла България. Ага. От Бъдеща, пеш Бъдеща. Цигари няма ви. Цигари нямате и в Полша ли, бе? Да. Еми, вие, ако се приберете в България, какво ще правите без цигари? Ще умрем. Ало, запрашам! Ало! Гало! Ама чакай, малко, защо викаш така ще на клиентите, бе? Аз съм болен човек, Евро! Болен съм, червения сърце ми боли. Червено? Тъй ли? И стане скъпо. Евро! Значи, Ако не правя, отивам там. къде ще отидеш там? Дървата. Какви дърва? Ела да виж моята къща. Какво ти има на къщата? Падна. От третия етаж на къща. Тъй ли? Так. Нещо помощ не ти ли пуснаха? 20 лева. Помощ не ти ли пуснаха, момчето за къща? 20 лева. 20 лева? Труд, вестник труд. Вестник труд? Так. Я си дигни малко те очила да видим, бе. Ето. Кой му лаиш, ама Георгет? Шабан. Шабан Илиев. Шабан казва. Какво казва? До Тростикова. Тростиково. До Тростикова ще има, там има много стока. Каква стока има? Пантлон, таки. Пантлон? Шенгет. Кой той Шенгес? Шенгет. Kaçmış dostlar. Söyle. Tak. И после? Ya yana kan gelirmiş açlıktan. Oo, sen gidip benim kızlar böyle babası. Така ли? Баш öbürsüne gideceğim şimdi. Здравейте, господине. Как сте? Добре сте. Какво ще кажете за България, бе?
Какво да кажем, когато умираме в България? Той ли? Да, наркотици продаваме там. Хероин вземаме, Еми, кокаин вземаме. от колко години сте тук в Полша? Еми става 25 години. 20. О, нямате ли намерение да се приберете? Вие си забравихте ли личния ви си край забравихте? Може да ходим и в България, прочетете ме търсят. Той ли? Много дело имам. Дело имате? За какво, Да. за какво дело имате? Имам така за проблеми малко, кражби. Той ли? Да, момичета пусках. Фейсбука вкъсал. Шапарил се. Искам да се прибирам в България, сега съм богат, много пари имам. Аха. Има бедна фирма по шапане. Много пари имам, много жени имам. 5 момичета имам на пътя работя. И нещо ще кажете ли за Варна? За Варна мога да кажа само за плажа, като се прибирам след 3 години, няма проблеми. Няма проблеми, Да, викате. сега много пари имам и много съм добре. А знаете ли в момента кой не е новия президент? Ще да го знам, който да пукне дона. Аз искам да го Добре съм, за сега съм добре, тук добре съм. Нямате намерение, значи, да се приберете. Нямам намерение, 140 кг сам, нищо не правя, комар не играе, само с жени коря. Пия, живот и така, брат ми. Само така да се чуи, мой сумче. Добре, Само така. айде, всичко. Айде, айде. Чао, лека. Лека.